Истина ли е, че в тази кутия има маса 120 см и 400? Ще оценим този продукт по 3 критерия. Заслужава ли си, струва ли си и работи ли? Първият тест – издържа ли? Толчетата издържат ли? Аз съм цели 105 кг. Ще видим дали ще ме издържи. Някой ще каже, че не съм се отпуснал. Издържат 105 кг. Не мисля, че ще мога да се кача на масата. Но мисля, че около 20 кг би издържала масата. Масата лесно се почиства, като цяло е от алуминий и има тапи гумени, които са направени да не се парзаля. Разгъва се, може да се прави на две нива, което не е лошо като цяло. Първи тест издържан. Издържа ли? Да. Оценка 9 от 10 бих дал. Дали е удобна? Аз съм 188 см, 105 кг мъж. На това столче, ако съм някъде на пикник и трябва да стоя цял ден, може би не би било толкова удобно да ви кажа. В крайна сметка трябва да изберем дали да е удобно и практично и функционално и да може да ги съберем в багажника, така че дали е удобно, бих дал оценка 6,5 от 10. И последната критерия – струва ли си? За 33 евро маса 120 см на 64 възгаваеми. По оценка за дали си струва цената бих дал 9,5 от 10. Определено си струва. Аз съм Autokraси за следващия продукт, който искате да направим ревю и да го оценим. Може да ви пишете отдолу в коментари, че ще го направим за вас.